Натискай. Че? Нищо не случва, не знам. То преди малко се едно блъскаше клавишите в микрофона. Ето, той е сигурно микрофона, пак ми е на 100. Не. Това е 0, бе, брат. Знам. И нови се пресена. Работи. Какво ще игра? Yes! Толкова ми се играе. Брат, Чалет и Орегон могат да играят 24-7. Плат единици имат между другото от тези отбора. В смисъл от миналия сезон. На Кит Чоук. Ние вчера имахме някакви чемпиони от нашия отбор на Дуо Кюто Смитко, брат, те не знаех как се стреля. Пак някакъв плат, майко, тия май са платове, бойс. Оу, шит. Той Спас, брат, не е играл миналия сезон и той. Той заради Спас ни пуска с такива, да. То в този твит, къде го пуснаха за ранг системата, пише, че има някакви системи, които могат да детекнат, ако се бустваш. Я го сенни. Сенни ковче народа го видам, че не ми са рови са. Само да го отворя дупата. Ма реално, какво имат предвид под буст? В смисъл... Еми, да... примерно, ако скилът ти е... Скилът аккаунта, който играеш ти е копър, а реално ти си... Твоя скил е чемпион. Затова имам предвид. Демек, ако играеш с... Демек, ако си fucking плати, играеш с копъри. Примерно, да. Ще ядеш бана. Ама не е с реално ранка, ако скилът ти е за, примерно, чемпиона... Брат, всички са платове. Скилът с това, който играеш е много, много надолу. Добре, да, ама ако примерно играете с клад и един от тя от О, брат, копър, е, брат. Както Спас. Не би. Кое е, копър? Не би, трябва да има проблем един като е, нали? Защото един е нищо не променя. Уел, на теория да, ама. Ето, пращам. I don't know, не седам. Там където е playing with friends, най-отдолу. Wait, аз последно цъках Сейдж миналата коледа, или? Много добре. Та тогава си купих това Аш скин. Да. Обстърсо. Не, ние може само да гесваме реално, никога, ако пазят както лига си пазят ММР-шита, брат, никога няма да узнаем как работи. Е, да? Лига ММР-а, Господ там да пази всичко, бат. И Valorant същото. Ти ми Valorant е. Да, ама Riot actually cares about the game. Пас не мисля така, ама... Поне за лига ми че е така, не знам да бъде. Valorant е повърнял. Имат бандити. Ще е полове на Yellow Penga. Нямат бандити. Мата върх, добро. Библиотека е чисто. Има един мейн, топ мейн на фарплейс. Братка са на библиотеката. Крепни на вигол. Дам, окей. Един е седи зад халфова, точно като прича. Моля да отворим? Да, няма да ли. Ей сам. А има един точно на брича, да. А, той е... Точно да, на брича, мета си форт. Роумър имате? Дете на брича. Значи те фрикол контролиси. На ротейшена? Роумър. А, Роумър долу гараж, майстро. Гарриш, идвайте, плантвай на сайта и чисто. Един батрум. Батрум е. Роуминг майстро в гараж, добре. Да, един батрум, бандита, пушва. Фингър. Пиксел. Абе! Абе. Обяснили как тия са били изобщо платове? Какво се случва? Не знам, то сте моми оцели дрона. Тъндърбърда. Това пълните го скъпи за един дрон. Брат, карим Бензема. Ерджай, не еш ли аз кусъчия?
например, те си юзал си солото, брат. Ти ако работиш 3 дена подред 7-8 часа и пак стигаш чемпион, това за мен е идея, знам, те са играли 16 часа на ден. Поне. Не знам, брат, просто. За 3 дена, брат. Или те просто са кенсълнали скримска джито, че децъка пранкят. Най-вероятно. Брат, Юзус имаше 50 мача, като прати това, че вече да, е да. 50 мача, дори да печелиш супер бързо 4-0, брат, аз си шибани 50 мача, а той е загубил, не? Те джито май са квалифайнали за ЕСА, бе, нали? Да, бе, те са квалифайнали, ама... Ама да си отмени скримовете за ранкет, брат. Брат, бе, те, аз говоря с един там, той ми го каза. Е, G2 не са ли вече шит? Е, да. Еми... Имат Citizen, Доки и... Оня поляка. Нямам си ни идея. Какъв поляк, бе? Кой е поляк? Аз па поляка. Нека цяло Доки, брат. Доки, от време на време, брат. От време на време става. Ама Citizen, брат, дето само гърба, брат, дебне кучето мръсно. Играе аж, брат, сакри в енгелите. Ще му иба по пута майчина. Не се свили баща му, бе. Взима си пиковете, нали? Топ мейна и мейна. Брат, ти пикове взима, стреля ги в краката в гръб. Бота. А, има един горе в лоби беше. На фарплейс има един, горе. Да, къде е? А, реинфорсвам в лайбрери, да, реинфорсвам. На спота е. А, това му са... А, направо му да отвърша, ама нищо. Два му са на спота. Не, на пиано. Просто пиано. Иди на пинга, следж в холи. Падна Thunderbird-а. Ами гледам, брат. Може ли да дронеш в парплейса? Това виждах. Двама има горе в това. Имаше. Смолбокса. Не знам какво, пак вих обрич, пак вих обрич. А, то се три в лабрери на локера. Те не бяха ли двама? Там е стъкнат. Аз убих един, я. Умря? Валкирия. Айма с прост рап. Абе, брат, колко си слаб. Драун за последни. Той е спотнал в роста, брат. Просто цена беше пиано. Аре, one tap pistol. Ай, брат. Отвърлай, да, плес. Беги. One tap pistol, спасе. Дех, фрай, там. Гени, бе. Мастър. А той крауч пикна. О май гад. Оху! Много факи, лу. Човек, тези са голдове от last season-а. Мега ретардица. Никой не беше взел дефолт камерата, ми спотваше постоянно. Се взех. Е, вот, тука имах тогава камера. Волк. Оф, да. А вие не знам дали забелязахте първия рунд майсторито, къде беше залепил камера. До... Йо, трябва да съм FK тоя рунд. Тако? Го взема пицата. Дай яшката. Ето, брат. Да те тики, нали? Ай. Де съм, да. Какво да го тикейваш, брат? Не го тикейвай. Ако не ще го кикнеш, ще се върна следващия. Долу са. А, Митко онлайн. Да ми яде хуя, брат, отиде. Питко. Да. Спаси, че това се бустим с него. Къде ще почнем, отзад или отпред? Да отворим отпред, да ходим отзад после. А, отвори на мейн уиндоа на мастър. Може да спам пиква върху леглото. Здрасти, педал мръсен гаден. Малко се забавиха с тия, брат. Ще те ебав, ретар. Добре, че е спас, брат. Бандитрико. Махна се, не бандитрико. Конектора вече. Горе има. В фаерплейс. Ходим ли отзаде? ADS има ли тук на Blizzard или не? Зай, два обкарам мет на твоя. Мастър. Найс.
И какво за сноубил, за сноубила? Джир. Мен лоби ли е той, бе? Да, на мейнстерс, на мейнстерс е майстрото. А, Валкарик също ме ромваше някъде. А, в блю е игра. То скрие, бе, брат, не го виждам. То си има въртикъл, той е над мейнстерс, има въртикъл. Лайн стената им е такова. Горе на чимния, на втория етаж, на втория етаж. Да, там има двама. Дайте да пушим топ флор. Има един мастър. Пушвайте сайт, брат, пушвайте сайт. Добре, дайте да верно сайт, давайте. Има един мастър. Дай ми долу пристранич. Чърш, стената е такова. Един е блу, един блу. Чакай, дромвам. Ма аз съм ашкаве, дромвайте. Аз съм дрону. Има един на West Lobby, да. Блу един. А, тук е сов, таш. Отварям. Влизам на сайт директно. Блу, Джане, блу. Блу, още един в плюс ти. Найс, аз гледам фланка. Давай фланка. Още един блу. Не знаем за коннектор инфо. Да, един блу. Един мейстерс. Фарплейстерс и блу. Гледам фланка аз. Ейс, гледай пред тебе, гледай пред тебе, Ейс. На ротейшн. Само убил, да, ротейшн, само бил другия фланка. Това блу беше, с него беше блу. Да, блу, 7 HP. Сам си, Ерджане, сам си. От ротейшна ти идва. Къде е плантно? На спот. Пилър, криса. От ляво на страна на брича, на брича. Събрал. Право е, Ерджане. Няма никой на сайта, смисъл, не знам. Те са 4-ма ромбот. Да, бе, ти добре, че каза да пушнем. Брат, много са добрите, бе. Майстро беше топ фаерплейс, отворил е пода и през прозореца ме убия съм на брича, на сномови. Е, Валкарито беше в мастър и мяташе валк камери, не знам защо мяташе, като след 3 секунди ги няма, ама добре. А Рогинто е едно спид, о, мака. За всичко е едно спид, като им не спаса, не знам дали знаеш. Знам, че като имнеш, ама руните са едно спид, в принцип. Well. Да най-о не... Много зле, брат. Много зле. Брат, къв денава, да хвам ги лантапа, брат. Да, има ли смисъл да взим денава, брат? Просто пиквайте всичко и дай да починем по бързо. Това дрон, бе, дай ни два дрона. Още един West Main. О, виждат дроновете ли, бе? Напред ротейшн. Вау! Това е най-тъпия бъде. Защо не е Voltable, бе? А, добре. Кое, бе? Кой искаш, бе? Нищо, брат, защо играта ми постоянно ми сменя това? О, през буст. Outplay library. Никой няма на норм. Брат, тая игра, че е разбъгава, бе. Защото е Siege, брат. А, са не ромваш тоз видео, бе. Прави се настройката, брат. Каш. Прогоня, къде съм? Покрива. Аз е най-грива. Мейн лоби. То на K9 почина, брат. Да. Той че дрон, май. Май, то дясно сбор. На два май, брат. Един се репел на прозорец, на малки други на брат. Я гледай блю камера, спасе. Те, че се прам, брат, като DPI-я. Все малко. Има един долу фаерплейс или блю. Долу е. Той ще няма дронове. В китчен има един качели. Мейн лоби. Обивам блю. Дронвата. Сляво е ръжава. Аз съм гигадет. О, стед. На прозорец имаше на... Да. Блю се обвинява никой.
Е, брат, Горгоне има един... Дръж сларим камерата. K9, страничния Windows и един на твоя Windows. Мейн лоби може да влезне. Още е K9. Браво. А, вътре, вътре в мейн, мейн. Идва надолу, Горгоне, дропна, на спот. Спаси, гледай, сварим камера, ако има. Зле камерата. Нямаме инфо. Лоби двама. Един лоби спи. А, Мартине, имам камера на блю. Готов ли си да суингнеш стерс, като ти кажа? Мхм. Окей. Okay. Само внимавай да не те убият от фаерплей. А, да, да, ето го, на спота е. Брат, пикнал с вратата от блю. What? Как не умира? Half HP, може да дърпа малко. Йело спотнах ли го изобщо? Суварим един. Варим Евгений отзад. Не го спотна, брат. А, мисля, че го спотна. Тем хатам, брат. Тетес, брат. Ко направиха, бе? Един отдолу на Fireplace, един K9, един страничния Windows W и един при тебе, Горгоне. И холдват. Правят фулклир. Брат. И ми пуснаха и дронове и... Пах ти, геймарите. Знаят, на дефенд не знаят къде се намират, на атак са... На атак са... Пак, пак не знаят къде се намират, ама да. Денайл, добре, взели стъпки. Рейнфорсайте вие, че няма мова. Трябва спам пик, не знаят къде. Си няма мова, защото... Компи, скачай малко. Оп, оп. Само някой да вземе качовете. Зеги. Се върна жив. Представете ли си да ма ревърс спам пикна? Холи! Да. Как да бе, трябваш да кажеш не естествено. Брат, що ме лъса черна и едно спи, бе, вот такова. А, идват от Big Garage, Норд. Поне двама. Чух. Big Garage не слово бе. А, Big Garage чух. Двама. Ева. Шитнаха това. Ла-ла, е там много слаб, брат. Кемпи на спауна, следж. На пиксел на спауна е. Гледай камера. Гледам. Ей, съм мисля, че отваря гараж. Да, взеха го. Взе камерата на гаража. Мейн лоби, майчо. А, мейн лоби, да, да. Взех камерата, следж е мейн лоби. Някъде. Гейми блю. Нямаме блю камера, спасе. Следжа е най-вероятно на третия етаж. Има, има дрон в лайн. Блю никой не ви гледа, гайс. Имам мало, не ус. Окей. А има West Main. На West Main троф има някой. И West Main не виждам никой. Е, сега се покажа всеки момент. Да, в трофия. А, на спот идва кичън. Не, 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 не. Пред вратата е, Евгений. Пребрич има един. Браво. Брат, отгоре на сноумобил аутсайд. И другия до брича. Имате двама на брича. Беше на тренч, Евгений. Не е да пиквате. О? What? Не чух никакъв саунд за фонтване, брат. Един тренч, я го гледай, капка не гледай, да, го гледай, просто да на фонтване. Суингва, ляво, ляво от брича е. No fucking sound. Как плантнаха? Никакъв саунд не чух, брат. Няма, брат. И аз не чух никакъв саунд. Право един отзад някъде.
Браво, най-страх. Та стена ни реинфорсвай ти врат между двата сайта. Добре, си я хвърляхме. Каде сега аз хвърлях? Не знам какво им стана, на тия му станаха най-добрите атакари. Брат, просто стига им дадах ти в пик, с те не могат да екзекютат. Просто... подцени ги леко. Мръсните голдове. Някой играе ли му са Jäger? Взема си фори или нещо цяло, адекватно за Denial. Я с ним захачиваю там. А за смолка не адекватно бро. Вика ми Ръжан казва, че смолка не е адекватно. Не бе, аз към си фор просто да имам. Мико, брат. Между другото им чуш, че нещо са fucked up, нали брат, с Top Land Sound. Нещо... вчера енемитата, помните ли си на Border как и те се оплакваха, че за колко поредни рунда не чуваха нищо? Как сме плантали. Бъргоне, това не трябва ли? Ко? Това така ли го оставяме? Да, да, не го чупим. Два IDS ли искаш? Брат, няма се очудя. Два IDS ли искаш, Бъргоне? А, не, да, не, да, не, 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 че е трикван. Че е, пази са да трикна, пази са, Ерджане. Браво. Май взей ейсовете. Чакай, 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 Бридж, ейс. А, те отвориха гараж. Да. Twitch drone point, dead. Кален. Браво. Найс. Отзад няма как да отворят, значи. Мат кали. Да, умрям. А, не кали Twitch. Дой ще иди зад с ном убива. Отзад, отзад, тренч чувам. Някой блюша, гледа го. Аз съм тренч, добре. Тренч. Аз ще го игра. Мартине, гледаш ли вратата? Да. Ще ми кажеш ако е клоз до вратата? Да. Добре, мятам си фор като ми кажеш. А чум го там. Мейн бридж съм го затворил хапа. Само ми взе лайрите, брат. Брат, чух го там точно, what? На клоз е, на вратата. Двама са, двама са на вратата. Твич и още някой. Твич и Яна, май. Или Твич още. Никой не гледа мейн, брат. Аз имам саунд за мейн. А, добре. Кой е бил? Не знам, беше преква. И двамата са, и двамата са отзад. Twitch и Ace са отзад. Айде! То Саши кемпи е горе, брат. А то се бати педофил. Да, горе чакай ги. Щиба, путката майчина, щиба. Знам ти номерата.